помолим ли децата? Хайде да кажем. От студа ме приберете. Моля, отворете. Деца, ще поканим ли Петлю при нас? Да, защото той има една много важна новина. Весел Петлю Кукурига. Кой ще пристига, я да кажем? Дядо Коледа, разбира се. Хайде, Петка, заповядай тук при децата. Постопли се. Заповядай. Хоп, седни тук при децата. Ами деца, аз мисля, че дядо Коледа вече ще дойде при нас. Затова силно пеем, да ни чуе и да дойде с шейната при нас. Готови ли сме? Петлю, ще станеш ли да покажеш на децата? Петлю, хайде да покажем на децата. Как пляскаш с крилца? Алещи? Я да стане. Ще покажем? Дай ми ръчичка. Айде си весел, Петлю Кукурика, дядо Коледа пристига. Весел Петлю Кукурика, дядо Коледа пристига. И при нас, и при вас, той ще дойде този час. И при нас, и при вас, той ще дойде този час. При късната свята нощ, той ще дойде с пълен при късната свята нощ, той ще дойде с пълен кош. И при нас, и при вас, той ще дойде в този час. И при нас, и при вас, той ще дойде в този час. Браво, децата! Дядо Коледа с усмивка блага ще прекрачи той през прага. Ще развърже своят кош в снежната заспала нощ. Какво има в чувала на дядо Коледа? Какво има? Подаръци. И ще сложи дядо Коледа дар богат. За едно момиченце кукла, за едно момченце шоколад. Хайде да покажем колко много искаме подаръци. Пиша от сърце, кратко писънце, мили дядо Коледа, вече слушам аз. Мили дядо Коледа, вече слушам аз. Ти ми донеси кукличка да спи, толкова голяма и да казва мама. Толкова голяма и да казва мама. Коледа, нощта блести, грейват детските очи. Празник светъл и велик, щастие дарява в миг. Радват се децата. Какво? Тупкат им сърцата. Хайде да покажем колко сме щастливи. Радват се децата, тупкат им сърцата, с весели очички, с пламнали странички. С весели очички, с пламнали странички. Пляскат и се смеят, песнички си пеят, шумят корабникът, Коледа пристига. Шумят корабникът, Коледа пристига. Браво! А сега, деца, ще ви кажа, че дядо Коледа е стар. Не е чува как ли тук ще ни гостува. Предлагам ви да вземем купчета в ръце, празник чуден да посрещнем от сърце. Хайде сега, нека вдигнем шум без край. Дай на мене, купче, дай. Весел смях и глъч ехти, мънички звезди сипят светлини. И чукат малки бебичица, чука, чука, чук, чук, чук. Малки купчета пръчица, чука, чука, чук, чук, чук. Долу, тихо долу ги оставят, тропат весело с кръчка, после с ръчички пляскат, вече хубава игра. После с ръчички пляскат, вече хубава игра.
джуджета с малки медени звънчета. Хайде всички джудженца да си вземат звънченца. Бързо, бързо, бързо. Бобче. Деля. Вижте, вижте как вървят малките джуджета. Вижте, вижте как ще спрат и ще се въртят. Вижте, вижте как ще спрат и ще се въртят. Пробваме. А сега джуджетата с малките крачета. Скачаме, тропът, скачат, без да спрат. После се въртят, тропът, скачат, без да спрат. После се въртят. А сега джуджетата с медени звънчета свирят, пеят, без да спрат. После се въртят, свирят, пеят, без да спрат. После се въртят. Вижте, вижте как въртят малките джуджета. Вижте, вижте как ще спрат. Ще се поклонят. Вижте, вижте как ще спрат. Ще се поклонят. Хайде да се поклоним всички. Поклонете се. Айде главичката надолу. Така, браво. Браво. Айде бързо да се клоним. Да. Ела. Къде е? Хиляди звезди сипят светлини. Водят ни, че почвата празник най-голям. Я да видим едни прекрасни звездички как ще греят. Хубаво. Не, хайде спинка. Беди. Мои малки звездички, хайде да заспим самички. Вън луната е изгряла и при нас за малко спряла. Хайде да станем да се завъртим. Вън луната е изгряла и при нас е спряла. Хайде хванете се звездички. Спят гората всички птички, спят цветейца и тревички. Ще се скушим тук при мама, да заспим пак ние двама. Хайде да спим като. Ще се скушим тук при мама, да заспим пак двама. Тиха нощ, свята нощ, спи детенце в плетен кош. Спи със светла усмивка в нощта. Давай мир и любов по света. Хайде да видим едно прекрасно момиченце. Седнала в градина, по дърво калина, румена девойка, чудна песна мойка. Румена девойка,
Коледа от планината? С какво? С шейната. Обаче няма сняг. Хайде да помолим нашите снежинки. Падайте, снежинки, с бели пелеринки. От сърце обичам по снега да тичам. Весели снежинки, с бели перушинки. Падат леко-леко, дея, хайде да колко си. И се стелят меко. Хайде. Горе ръчички. Горе ръчички. Зимният празничен ден, разни сребристи снежинки, бяха чините край мен, бяха, сякаш запели съчинки, бяха чините край мен, сякаш запели съчинки. Я да хванем пелеринките. Снежинки, снежинки, разпейте за нас пелеринки. Снежинки, снежинки, разпейте за нас пелеринки. Хайде, хванете се в ръка. Зиме е светъл деня, празници нови ни буди, пунгави мрежи плетат, падат снежинките луди, пунгави мрежи плетат, падат снежинките луди. Снежинки, снежинки, развийте за нас пелеринки. Снежинки, снежинки, развийте за нас пелеринки. Толкова много песнички изпяхме и толкова много игрички изиграхме. То си дядо Коледа няма ли да ни чуе и да дойде тук при нас? Петлю, искаш ли да проверим? Петлю? Да, хайде да. Някой чука. Искате ли деца да отвори и да видя кой? Деца, дядо Коледа е, да го поканя ли? Да го поканя ли? Хайде да пляскаме. Хайде да пляскаме. Петлю, виж дядо Коледа, заповядай, дядо Коледа, заповядай. Здравейте, деца, От кога ти чакаме, махаме, пляскаме. Здравейте! При вас идвам много отдалеч. Дядо Коледа, едно Много петленце. студено. Едно Здравейте, петленце, едно послушно здравейте, момченце здравейте. иска да те покани. Заповядай, дядо Коледа, при нас. Заповядай. И аз ти како вземи чувала, че няма през малка дупка откъде да мина тук да седна покрай децата. Я, хайде, ела да ми помогнеш. Така. Браво! Здравей, здравей. Ти как се казваш? Види, даже много слушат. Много слушат слушат и има децата, да. много подаръци за децата. Здравей, принцеса. Здравей. Чакай на Роки, чакай да го поканим, дядо Коледа. Той е добричък. Добре, Бетико, искаш ли да седнеш? Бетико. Дядо Коледа, не си пеем. Ще пеем, разбира се. Аз те чух, че пяхте. Да. Ама имаше една песничка за Петю, не можах да я Ами чуя. той е Петлю тук при нас и специално сега ще кукурика, за да каже, че дядо Коледа най-накрая вече пристигна от планината с И да си шейна. почина, че много замръзнах на въздух. Айде силно да пеем. Весел Петлю кукурика.